попита, точно да попита кога ще или пък как да се членува в това сдружение, защо е това сдружение и така нататък. Наистина надявам се някой ден са ни лудан с едно голямо сдружение, с чием късантием мутрин свънлок, князота му на клаута, кучи по тем, са кари кумари нужда каурбая, са накъдем лайф орлеще са просем дуно, дълван за трети, за пети. Ети, които са фачи, примерно, кола ми неше да са дус. За жалост. Оно и да примерите моят братовчет, да. Да. Гергано, чей се приключим ко една последна, сега пак едно малко комплектче и да приключим лайфа, да не ставаме банални, да могат да го гледат хората. Прекъсваме, да, защото и аз наближава вечерата на малките, трябва да ги слагам, че утре малката е на детска. Добре. Какво ми чудо станало? Чували сме за нашите власти, малко ще ви спея от сърце, от душа да се раздаваме, да се съберем нашите удари. Голям събор ще сторим, мало и голямо да знае, да запомни. Мало и голямо, старо и младо. Благодаря ви от сърце. Така не съм много позитивно настроена за музика, но колкото от сърце. Важното е, че се събрахме и най-вече да приканваме още веднъж, че се радваме за нашето сдружение и да се видим колкото се може повече да вдарим още маймут, спием, се не стражем. Бун се до този спием тоц. Гергано Тисорут, благодаря ти много за това участие, благодаря ти за всичко.